нещо на публиката. Значи тук са гледали, че пуйда, така разбираш ли? Ето, ето той ще се качва. Да, добре, точно така. Четвърта на втората и застави? Да. Знаем, че караме И сме с най-слабия автомобил. Най-икономичния. Да, бе. Това е славия. Опа, надясно. Аз знам, че ти искаш да го изпревариш. Обаче в селата ли не е сега и непрекъсната ли? Правилните ли? Да. А ограничение на скоростта няма ли? Да забихме. Виж, тъкмо като хванеш моя път. Тук се отвори една прекрасна гледка. Да обърна. Да се видя и аз като навигатор, като оператор. Ето едно дърво има обеляна. Ти си много курна с тази клетка. И въпреки това пак заобикаляш дърветата. По-големите обаче. Да, по-големите дървета. То го замота, защото се люлей и му завъртя задницата. Няма следи така. Искат да обърнат. Те се загубих път. Ага, ние се връщаме. Виж тук, връщаме се по три пъти. Връщаме се на края, да?
как са подредени дърветата. Тук стоп, задължително стоп. Ето, те спират. Това знаех си аз. Минута 7, чакай 1-1, 0. Айде. Чакай сега, огледай се вече. До тук добре. Отгоре няма нищо от моята страна. Нямаш никъде по асфалт да караме. По асфалт нямаш. Тук има брони. Чакай, то ще ска нещо. Може би тук трябва да излезе, но не се знае. Не си ли мислиш, че е тук пътя? Не, ти я затъскаш там. Но виж, че е фърляно много кал. Тази скала не е от нас. Ето, виж какво село. Кралево ли? Аз дадохме Долище. Долище. Да. Ти Долище, то ни е любимото, нали? Да. Помини да имаш къща в Долище, колко е готина. Да. На всички зрители, това е кладенеца в Долище. Ето ни Захария. Ние сме... обръщаме тук на кладенеца. Обръщай назад. Върти полем, без кладенеца да го взема. Без да съберем по-добре. Да. Чакай, на кола идва след него. И така се в Долище. Да, аз мисля, че по асфалта няма има. Вече напускаме Долище. Значи много гори има в Долище. Тук е за къщата. Трябваш от асфалта директно прищим на това.